Добър ден! Вие сте с новините на телевизия Алфа. Аз съм Иванина Крачанова. Лъжи, бягане от отговорност и клевети към партия Атака. Това вместо отговори се съдържаше в речта на военния министър и вице-премьер Красимир Каракачанов от трибуната на Народното събрание. Малко преди това депутатът от Атака Десислав Чуколов поиска обяснение защо от военно министерство продават на безценица военни имоти. Според Чуколов тези сделки е следвало да бъдат спрени поради съмнение за корупция. Вижте нашия разширен репортаж. Уважаеми колеги, уважаеми господин Каракачанов, призвали сме днес тук да дадете сведения за имотите, които вашето министерство разпродава на цени в пъти под пазарната им стойност. Имоти и сделки, под които сделки стои вашия подпис. Тук да обясните също и за кадровата политика, която налагате като старши коалиционен партньор на ГЕРБ. За отправените от вас заплахи, защото имаше и такива заплахи, и опити от ваша страна практически да извоювате имунитет на предложените от вас кадри на висши ръководни позиции в управлението на страната. Но да караме по ред. Имотите, които се разпродават под пазарната им оценка. Какво значи имоти с отпаднала необходимост? Имоти, които вече не се ползват. Ако 90-те години Иван Костов се беше сетил за този циничен израз, щеше да говори за предприятие с отпаднала необходимост. Това е изключително цинично, защото следващото може би е хора с отпаднала необходимост. Не може по такъв начин да се отнасяме към държавна собственост, в случая собственост на Българската народна армия, в миналото сега на Българската армия, собственост изградена, купена, закупена, с труда на българския народ. От Атака не приемаме това определение, което вие казвате, че тези продажби са били започнали по времето на минали правителства. Да, вършили се такива сделки, за съжаление, но и по ваше време се вършат тези сделки. Тези сделки, когато са започнали, вие сте ги довършвали. Когато видите, че такава сделка е неизгодна за българския национален интерес, че очевидно е продадена, съответния имот е продаден толкова много евтино, еми развалете тази сделка, направете я наново. Ако има корупционен момент, посочете го този корупционен момент. Подайте документи към прокуратурата. Преди години имаше някакви такива съмнения за корупция. Тогава премиера Борисов развали цели сделки, които вече бяха дадени на GP Group, на кои други фирми имаше. Има ли съмнение, разваля се и се почва от начало. Но в крайна сметка тези сделки може да са започнали при предишни правителства, но вие сте подписал заповедта за тази сделка или там, както се казва, сделката да бъде парафирана. Тя е парафирана с вашия подпис. В медиите вие казвате, господин Каракачанов, че не става въпрос за апетитни имоти, както видите ли, тук и Симеонов и той се обажда, че от така си ги измисляме тези неща. Напротив, за апетитни имоти става въпрос. За имоти по Българското Черноморе, за имоти в промишлени зони, където има предприятия за милиони, както ще стане ясно по-късно. За имоти в идеалния център на български градове. Тези имоти са продани много, много, много евтино, в пъти по-евтино. Когато казвате, че трябва да се внасят българската армия, Министерството на отбраната трябва да внася определена вноска в държавния бюджет. Тези имоти с отпаднала необходимост се използват за това, да пълним бюджета. Нека да ви напомня, че има имоти с стратегическа необходимост. Тези имоти са американските бази, които 4 са в България. Те бяха български бази, но тези български бази станаха американски бази, както господин Каракачанов 14-та година в предаването референдум казвате. Тези американски бази по най-груби оценки за тези 14 години, които се използват от Америка, те по най-груби оценки около 4 милиарда долара би трябвало да бъдат внесени в българския бюджет. Тогава няма се занимаваме с някакви милиони, които трябва да продадем златен имот за няколко милиона да влязат в бюджета. Защото американската армия, американската държава не плаща за тези бази, които използва тук. Справка в други държави, където Америка има бази. Проверете така от обща култура да имате така. Колко плаща САЩ на тези държави, за да ползват техни съоръжения? Милиони и милиарди плаща. По времето на когато съставяхме коалицията Обединени патриоти, когато вие се явявахте за
президент, кандидат-президент, излъчен от нас. Тогава, господин Каракачанов, не помня, сте казали, че станали министър на отбраната, ще извършвам сделки, ще продавам български имоти. Не помня, сте го казали това, защото ако бяхте казали, нямаше да бъдем съгласни да ви издигна за министър на отбраната. По никакъв начин нямаше да бъдем съгласни. И осъществявайки тези сделки, не се ли замислихте, че пазара на имоти си има своята специфика? Не може някакъв анонимен чиновник, който нито подава декларация пред КОМПИ, нито пред Сметна палата, нито подлежи на някакъв по-щателен отчет, който е абсолютно анонимен за широката публика и извършва сделки за милиони. Не се ли давахте сметка, че не може този... Не се ли давахте сметка, че не може такъв човек да прави тези сделки? Към вашия консултант се обърнете. Той ще ви каже кога трябва да се продава, кога не трябва да се продава. На каква цена се продава, на каква цена не се продава. Времето. Има още въпроси, които ще ви зададем за кадровите назначения и с интерес ще проследим вашия отговор. Уважаеми госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, неуважаеми господине, от вашето изложение, объркано и смукано от пръстите, стана ясно, че въобще не сте в час за какво задавате въпрос, а от вашите медийни изяви стана ясно, че търсите евтин политически дивиденд. Понеже твърдите за много имоти, апетитни имоти, споменавате острови, полуострови, архипелази, централни апетитни имоти. Бъркате се вероятно с полуостров Крим или Чукотка. Вашата цел е да се опитате, подобно на вашия пръв кумир от преди 15 години Гьобелс и на последния ви кумир от последните 7-8 години Сталин, да налагате една лъжа, да я повтаряте 10 пъти или 110 пъти и да се опитате от тази лъжа да направите истина. Госпожо председател, уважаеми колеги, и министър Каракачанов влезе в тона на душманите на Атака от преди 15 години, които ни обвиняваха в какво ли не. По начина той... на водене, господин Шопов. Това е по начина на водене. Ето, прекъснахте ме. Трябваше да прекъснете Каракачанов тогава, когато хвърляше към нас обвинения за наши кумири. Гьобелс, Сталин. Направих такава беше илюзията. Такива бяха твърденията. Защо не го прекъснахте? Направих му забележка. Не, не му направихте забележка. Не ми дръжте тон по този начин. Мене ме прекъсвате. По начина на водене. Така че, госпожо председател, бъдете равнопоставена. Бъдете балансирана, когато водите заседанията. Това, когато нас от Атака ни обиждат, мълчи се. С одобрение водещите се подхилвате на трибуната. А тогава, когато някой не обиждат нас, нека да има... вие мълчите и нищо не казвате. Господин Каракачанов, задаването на въпроси не е клевета. Трябва да е ясно това нещо. Сега конкретно ще посоча сделки, за които искам от вас отговор. Да, да, не, не. Не общи лакардии, не сме седнали тук да едем кифтета и пържоли и спием водката. Въпрос. Продаден ли от вас вашия подпис стои ли под сделка за 115 декара в Пловдивската община Куклен местност Капсида? Продаден за 830 000 лева. 7 лева и 20 стотинки на квадратен метър. Да или не стои ли вашия подпис там? Стои ли вашия подпис под сделка 16,3 декара община Куклен местност Капсида, продадени за 161 000 лева? 9 лева и 90 стотинки като промоция на квадратен метър. Стои ли вашия подпис там? Да или не? Искам да го чуя тук от тази трибуна. Също така, Несебър, 96,2 декара, продадени за малко над 5 милиона, с 14 сгради, обща застроена площ над декар, между, забележете, два хотела, Сол Несебър Бей и Мар, Сол Несебър Палас. Дали не е апетитен имот това? Тези имоти в община Куклен, дали не са апетитни? Наблизо до летището, всяка комуникация там, индустриална зона, промишлена зона, предприятия след предприятия за десетки милиони се градят там. Цената скача ежемесечно. Тези имоти са златни имоти там. И го казват брокерите за недвижими имоти. Справка от сайт за недвижими имоти. Подобен имот колко струва там? Кво пише тук? 5 милиона евро струва такъв имот там. Тези имоти, които продавате, са 7 пъти, 5 пъти и 4 пъти по-ниски от пазарната им оценка. В Русе, двамата сме от Русе и знаем за какво става въпрос. Бившата военна болница, продадена за 4 пъти по-ниска цена от продажната. Продадена за на квадратен метър около 200 лева, ако не се лъжа, за квадратен метър, а там цените са около 800 лева в идеалния център на Русия. За тези сделки искам да ми дадете отговор. Октомври месец казвате хиляди сделки
Хиляди имоти се продават, има списка за продажба. Август месец миналата година вие казвате, че ще продавате тези полуострови. Защото вие, да, иронизирате, разбирам го това, архипелази и така нататък, острови. Не, има си конкретни данни, които са изнесени от медиите дори. Защото ние работим с публична информация. Не работим с информация, както вие сте работили през годините. Тайна. Ето, господин министър, сега ще ви оставя тук. Ето е тези четири въпроса. За тези четири имота, моля да ми отговорите да, да, не, не. Стои ли вашия подпис под тези сделки? Забравихте си някакви лишета. Де ги оставиха за вас като за подсказка? Несебър, местността Кокало, с площ 96-188, т.е. 96 декара, е продадена за 5 милиона и 41 хиляди без ДДС. Там се явил един участник. Надигнал е цената с малко, но това се явил. Ако вие смятате, че имота е 5 милиона евро, защо не се яви някой, който да даде не 5 милиона и 41 хиляди лева, а да даде, примерно, 5 милиона и 100 хиляди или 6 милиона лева? Обявено е публично. Това не бяха отговори, бяха разкази в картинки, лакърди, ставаше въпрос за оркестри, за водолази, за всичко друго, но не и за това, че четири имота, които посочих, те са продадени един на 7 пъти по-евтино, другия 5 пъти по-евтино, другия 4 пъти по-евтино, другия 2 пъти по-евтино. Имоти с много декари на прекрасни места. Това Каракачанов нарича лъжи, това Каракачанов нарича клевети, хиперболизира, иронизира. Преценил е такава тактика да предприеме, но да не отговори на конкретните въпроси. Тези конкретни въпроси, надявам се, някой ден, ако така се случи, да отговаря в прокуратурата и пред българския съд. Защото това е ощетяване на България. И до там цифрите ще ви ги разпратя. Цифрите, които той произнесе от трибуната, верни ли си? Той обърка няколко пъти имотите, нарочно го направи естествено, за да излезе несъответствие. Ще ви разпратим на МВТ точните цифри с точните терени, точните места. Вие сами направете си разследване, направете си проверка и ще стигнете до този извод, до който ние сме стигнали. Извинете, отвърша. До този извод, до който ние сме стигнали. А именно, че тези имоти са продавани в пъти по-евтино. И неговия подпис на господин Каракачанов стои под тези сделки. Стои под тези сделки. Сега, че бяха подготвени въпросите вътре в зала, ясно. Да се унижи до там господин Каракачанов, че да защитава Валери Симеонов. Значи смятайте какво падение това. А има една заповед, където също стои подписа на Каракачанов, където тази заповед на Каракачанов се командира от български войници в мотела Козия Рог на Валери Симеонов. Проверете го и това. Задайте тези въпроси, искайте тези отговори. И най-накрая в обобщение ще ви кажа едно изречение, което държа да се замислите за него. Ако го отразите, много ще бъда доволен. Следното. За това... Чакай. Лъжеш. За кое лъжа, бе, Краси? За кое лъжа? За емоциите? Кое лъжа? Шопов и ти? Чакай, лъжа си говорим, бе. Краси, лъжа си говорим. Ама добре, бе, на прокурора от тук, на прокурора, на главния прокурор. Той ще проверява сделка. Сега викаме Шопов. Що не ми отговори на въпроса? Шопов, моля те, искам. Защо не ми отговори на въпроса, Красимире? Защо не ми отговори на въпроса? Твоя подпис стои ли под тези сделки? Стои ли под тези сделки? Стои ли твоя подпис, Краси? Няма да споря. Ами, що да спориш? Стои твоя подпис отдолу. Стои твоя подпис отдолу, Краси. Ако ще правим шоу, няма да правим. Твоя подпис стои отдолу. Сега да ви обясня. Сега давате ви сметка защо Волен беше изключен от групата на Обединени патриоти. За да могат да дерибействат на Воля. Ето за това. Да сте живи и здрави. Защо гласувате с ДПС? За това изключиха Волен да се грабят и да дерибействат на Воля. Голям страх обзе военният министър и председател на ВМРО Красимир Каракачанов. 15 души охрана пазиха русинския войвода от въпросите на неизбежният Николай Караколев. Господин Каракачанов, неуважаеми господин Каракачанов, както вие си. Какво ви бръскате микрофона? Вярно ли, че с вашия подпис военнослужащи са пращани в хотела на Валери Симеонов?
Вярно ли, че там срещу? Вярно, че не си част. Какво става с вашите назначения? Е, това е протестираше Черноморец. Може ли? С ваше назначение. Господин Каракачанов, много ми е драго. И на мене. Да не ме пускайте. Затвора сте, бе. Не ме пускайте. Чакай малко, бе, драпни се, бе. Пускайте. Махни се, бе. До същин среща. Абе, махни се, бе. Абе, махни се, бе. Не ме дърпайте, ша. Не ме блъскайте! Защо се държите по този арогантен начин, господин Карак? Не ме блъскайте! Махни се, бе! Ти не блъскат ме, бият ме! Махни се, бе! Отсъвети ме микрофона! Кажете, ще има ли още арест в МРО? Очаквате ли вашият арест, господин Карак? Те ме блъскат! Какво става? Ще има ли още арест в МРО? Страх ли ви? Има арест и в МРО. Аз ще ви арестуват ли? Кажете! С жандармерия ли трябва? Елате да отговорите на въпросите! Кажете, защо изолахте за имотите? Защо продавате българска земя за жълти стотинки, господин Каракачанов? Кажете, тук бивши затворници ми пазят. Ето го бухтата. Бивши затворници ми пазят. Да, господин Бухта. Кажете, лежал сте в сръбски затвор. Не ме блъскайте сега, не е културно. Айде не ме блъскайте. Не ме блъскайте, става ли? Не ви блъскам, не съм ви блъснал. Блъскате ме. Ето го, вие подправихте смъртна присъда към Павел Шопов. Как ни ви е срам? Кажете, господин Михов. Кажете как ни ви е срам. Не ме пипай. Кажете как не ви е срам да отправите смъртни присъди към народни представители. Не ви пипай. Отдръпни се, не ме бутай. Не ме бутай. Не ме бутайте. Не, не, вие бутате, вие бутате. Не бутаме никой, ти бутате. Да. Ей, не ме бускайте. Ей, няма да ме бускате. Депутата ме бусна. Нали го видя сега какво направи? Ей, Караколев, прекаляваш вече, мисля. Прекаляваш. Като жена пищиш. Като жена пищиш. Защо? Вижте какво става. Жалък смешник. Аз съм журналист, ме да разпитате така. Не, дейте, господине, не сте си представил. Не ме дърпайте. Елате, господа войводи, 20 човека, елате срещу мен. Нали идвате, видяхме колко сте. Елате, не, елате, защо бягате сега? Какво става? Жандармерия тук. Елате, какво става? Елате, вие с ДПС само, те не зададаха въпроси на Каракачанов. Коалицията ВМРО ДПС вече е явна. Сега, ето, елате сега, вие, щом са много интересни, кажете, защо ме блъскате? Дърпахте ме, видяхте, ще се види на кадър, ще го пусна. Как се казвате? Представете се. Представете се, господине, как може да казвате? Никой не е блъскал, стига. Аз съм гражданин на Република България. Вместо да ме пазите, вие ме дърпате. Аз съм журналист, имам журналистическа карта. Как се казвате? Нямам право да осветвам. Представете се. Не, не, имате право да ме дърпате, а нямате право не да се представите. Имате, точно трябва да кажете, що ме дърпате. Представете се, кой сте вие. Представете се, кой сте вие, кажете. Сега ще ви кажа. Кажете си карта. Кажете си карта, това е телефон, не е карта. Оставете ме на мира. Покажете си картата. Вие ме дърпахте и блъскахте. Покажете си картата. Вие пазихте този човек, който разпродава българска земя. Хората му вече са в ареста. Защо ме дърпахте? Кажете си, покажете си карта. Как се казвате? Какъв работите даже не знам, кажете. Вие сте частен охранител на Каракачанов ли, кажете? Частен охранител на Красимир Каракачанов? Началник, не ме роли работите. Кажете, във ВМРО ли работите? Ела към мене. Къде да дойде сега? Викате още хора от охраната на Каракачанов да ни бият ли? Защо ни бихте, кажете? Моля, кой е бил? Вие, да, тук бъскаш и дърпахте. Има записи, ще видите. Кажете. Защо? Защо ни дърпахте охранител на Каракачанов ли сте? Кажете. Вицепремиерът Красимир Каракачанов трябва да даде обяснение защо имоти на ръководеното от него военно министерство се продават на многократно занижени цени. Това заяви в студиото на Лице в лице по БНТ народният представител от партия Атака Десислав Чуколов. Сделки в Пловдив. Каракачанов казва, ми те ли били апетитни имоти? Напротив, апетитни имоти са. Примери няколко ще ви дам. Сделка в Пловдив. В община Куклен, местността Капси да се казва. Там се продава имот 115 декара. Огромен имот. 115 декара за 829 000 лева. Подобен имот в същата местност Капсида. Ето вижте, това е от сайт за недвижими имоти. Цената, какво пише тук, е 5 милиона евро. Това е 7 пъти по-евтино се продава този имот. Как ви звучи? 96 декара дюните на Несебър. Златен имот, както се казва. Той се продава този имот за 50 лева на квадратен метър. В Несебър. Знаете за какво става въпрос. Два пъти по-евтино. В центъра на Русе, военна болница, всички русенци знаят къде и какъв огромен имот е това. Четири пъти по-евтино е продадено това. Това са продадени имоти на златни места. И предстоят още имоти да се продават. Декларирано е това от самия Каракачанов. Три полуострова се продават в България.
Те се продават три полуострова. Ей така се продават. Каква е те се продават и въз основа на това, как, до сега как са сключени тези сделки, просто ме е страх да си помисля как ще бъдат продадени, на каква цена ще бъдат продадени. Що става въпрос за стотици декари? Чуколов припомни и че на 23 септември 2019 година именно депутатите от Атака внесоха в Народното събрание предложение за налагане на мораториум от една година за продажбата на държавни имоти. Именно заради управленското поведение на така наречените воеводи от парламентарната група на Обединени патриоти бе отстранен неправомерно лидерът на Атака Волен Сидеров, продължи още националистът. Когато съставяхме коалиция Обединени патриоти, тогава Каракачанов, когато обсъждахме да става военен министър, той не каза, ние ще продаваме имоти, като става министър. Ще превърна Министерството на отбраната в агенция за евтини имоти. Той не го каза това нещо. Ето за ако тази коалиция казал, исках да ви попитам при нейното казал, създаване. Аз ще ви кажа с малко. Ако го беше казал тогава Каракачанов, еми нямаше да се съгласим да станем военен министър. Нямаше да се съгласим. Това нещо го няма в програмата на Обединени патриоти. Това, че ще превърнем Министерството по този начин. Представям си, ако беше някой от Атака, Фареста, с такива обвинения, че вие сигурно щяхте да обсаждате къщите ни и централата ни, да искате отговори на тези въпроси. В заключение, Десислав Чуколов коментира и предложението на Атака за създаване на Национално бюро за разследване на приватизацията. Отношение на приватизацията и в никакъв случай не ви провокирам. Затова предлагаме да има такова бюро, защото става въпрос за огромен обем работа. Нека да бъде на едно място, да бъде централизирано и да знаем всъщност после и ние политиците и вие журналистите, от кого да търсите отговорност, когато дадена сделка не бъде осветена по правилния начин. Това беше всичко от мен. Останете с програмата на телевизия Алфа.